Здравейте на всички, аз съм The Bulgarian Girl и това е един информативен клип, който се наложи да направя. И всъщност неговата цел е да ви кажа, че имам нов канал, тъй като по една или друга причина неясни за мен YouTube прави някакви проблеми на стария ми канал и ще се наложи да го изтрия. И заради това реших, че няма смисъл да се отказвам от това, което ми е приятно да правя. И реших да си направя нов канал, в който да продължа поредиците, които съм... Тоест няма да ги продължа, ще продължа само някои от тях, тъй като те са само 3 или 4, ако не се лъжа. За последните дни нямаше клипове, може би сте забелязали, и това е именно защото се опитвах да оправя проблема с YouTube, но за съжаление не ми се получи. И знам, че сега ще загубя много от абонатите си в предния канал, но на който наистина иска да продължи да гледа моите клипове, да заповяда в новия ми канал. Освен това искам да кажа, че имам Skype нов, както и нова Facebook страница и Facebook група. За всичко това ще оставя линкове в описанието и може би до една седмица стария ми канал вече няма да съществува. Така и не ми стана ясно защо YouTube ми прави проблеми, в предвид, че аз не съм използвала музика в нито един от клиповете си. Освен това, дори те не са свързани с копирайт, не знам с какво са свързани, но постоянно ми прави някакви проблеми. И затова се наложи. Честно казано се чудех дали да продължа да снимам или просто да остава това, но реших, че няма смисъл да се отказвам, само заради скапания YouTube. Но няма значение. Да, това е новия канал, така че линк за него в описанието, както за Facebook страницата, Facebook групата и Skype ми също. И надявам се, че който наистина иска да гледа още клипове, да заповяда в новия ми канал. Ще качвам ежедневно. Надявам се да успявам, поне докато сме ваканцията, или по няколко клипа на седмица, надявам се. Така че, всъщност това беше, което исках да ви кажа. И надявам се, че няма да ви направи много голям проблем да се абонирате за този канал, ако желаете, разбира се. И отново се извинявам, че се налага това преместване на каналите. Вината не е моя, но нямам друг вариант. Така че все пак се надявам да не е такъв голям проблем. И да, това беше. До скоро.